Alfabeto italiano. Италианска азбука. Алфабето италиано. Първата стъпка при стартиране, изучаване на италиански език. И като цяло, азбуката е първото нещо, с което трябва да се сблъскаме, преди да учим каквото и да било. Така че, грабвайте лист и химикал и да започваме с италианската азбука. Моето име е Розалина Тонева и ще се постарая в това видео лесно, практично да ви запозная с италианската азбука, така че да ви бъда полезна. Готови ли сте? Алфабето италиано. Докато пиша, искам да ви кажа, че отдолу в това видео, в описанието на видеото, съм сложила един линк и там има подарък. Ако ти си начинаеш в италианския или ти първо възнамеряваш да го учиш, то този подарък ще бъде много полезен и подходящ за теб. Така че, като свърши видеото, виж описанието отдолу, виж линка и вземи своя подарък. Алфабето италиано. Алфабето италиано. Започваме с буквите. А. Може би трябваше по-едро да напиша. Това е буквичката А. И се чете А. Би. Ши. Ди. А. Би. Чи. Ди. Е. Ефе. Джи. Ака. И. А, Би, Чи, Ди, Е, Ф, Джи, H, I, L, L, M, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Ето това са буквичките.
в италианската, буквичките в италианската азбука. Още веднъж. А, Би, Чи, Джи, Ефе, Джи, Ака, И, Л, М, Н, О, Пи, Q, R, S, T, U, В, Z. Сега малко думички. А, Б, Ч, Д, Ф, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Готови ли сте? Сега ще дадем малко думички. Малко думички. Буквичката А. С буквичката А примависта се сещам за думичката алфабето. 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 Азбука. Аранча. Портокал. Аранчоне. Оранжев. Ардженто. Сребро. Алберго. Хотел. Алфабето. Азбука. Аранча. Портокал. Аранчионе. Оранжев. Имам предвид за цвят. Ардженто, сребро. Алберго, хотел. С буквичката Би. Буквичката Би се сещам в момента за бамбино. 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 Бака. Ягода. Бикиере. Стъклена чаша. Какво още? Буона. Добра. Бамбино. Дете. Бака. Ягода. Бикиере. Стъклена чаша. Буона. Добра. Нека да вземем думички с буквата Ч. Чи. Чао. Здравей и чао. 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 Коза. Какво? Коза. Какво? Коме. Как? Коме. Cuore. Сърце. Ciao. Cosa. Come. Cuore. Буквичката Д. Доманда. Въпрос. Домани. Утре. Буквичката Е. Буквичката Е. Естате.
лято, estate, лято, est, изток, буквичката F можем да напишем финестра, прозорец, финестра, прозорец, фамилия, семейство, A, B, C, D, E, F, G. Стигнахме до буквичката G. G. A, B, C, D, E, F, G. Giorno. Означава ден, означава и денонощие. Giorno. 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 С буквичката Ака, какво можем да вземем? Буквичката Ака. Можем да вземем думичката тел. Отел. Хотел. Отел. И insieme. Заедно. И insieme. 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 Заедно. L. С буквичката L можем да вземем лимоне. Лимоне. Лимон. Limone, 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 лампада, което означава лампа, лампадина, което означава електрическа кружка, лампоне, което означава малина. Лампоне. Още веднъж с буквичката Л. Лимоне. Лимон. Лимоне. Лимоне. Лампада. Лампа. Лампада. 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 Лампадина. Електрическа кружка. Лампоне означава малина. Продължаваме нататък. Буквичката М. С буквичката М какво можем да измислим? Буквичката М. Мадре. Майка. Най-хубавата дума. Мадре. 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 С буквичката Н. Ниенте. Ниенте. Нищо. Ниенте. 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 Нотте. Нощ. Нотте. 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 Ноте. Бележка. Ноте. Бележка. Ноте. Бележка. С буквичката О. Оро. Злато. Оро. Злато.
ора, час, ора, ора, оролоджо, часовник, с буквичката О, оро, злато, ора, час, оролоджо, часовник. П, буквичката Пи, презентаре, презентаре, представям, презентаре, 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 ку, qualcosa, qualcosa, нещо, qualcosa, qualcosa, нещо, qualcuno, qualcuno, някой, qualcosa, qualcuno, qualcosa, qualcuno. Era, rubinetto, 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 кранче, rubinetto, с буквата S, еса, ера, еса, буквичката еса, стела, звезда, стела, звезда, стела, звезда, с буквичката Ти, буквичката Ти, телевизионе, телевизионе, televisione, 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 с буквичката У можем да напишем ува, грозде, ува, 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 uva, в, се чи в, с в, какво можем да напишем? С в можем да напишем вино, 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 вино. И с последната буквичка дзета, какво? Дзета, дзеро, нула, дзеро, дзеро. Можем да напишем още и дзукеро, дзукеро, захар. Можем да напишем и дзукина, тиквичка. Дзеро, дзукеро, дзукина. Това беше всичко от мен в видеото за азбуката. Почти 20 минути говорихме. Запознах ви с азбуката, дадох ви някои примери. Още веднъж казвам, ако си начинаеш в ученето на италиански език, имам подарък за теб. Моля те, виж какво съм сложила в описанието, натисни линка и вземи подаръка, който имам за теб. Обещавам, че той е много полезен, много ценен и ще ти бъде
от помощ при ученето на италиански език. Това беше всичко от мен и до нови срещи!